Може всичко да е било сън, още по-тихо отговори хладен вятър. Но когато сутрин на път за училище пощипам пуските ти, ще знаеш, че винаги ще бъда твой приятел. Младата елфа надвеси сияйното си лице над главата му. Беше сериозна и красива. Една тънка проблясваща линийка от скоро търкулнала се сълза украсяваше бузата й. Разбира се, не всички мечти ще се сбъднат. Той върна поглед върху лицата на хлапетата, но те не са светлини сред сенките по пътя, а там, където има светлина и мечти, има и бъдеще. Всеки от нас измисля свой характер, свой герой, който така добре да се вписва в света на самата книга, който предварително сме си създали. Тези герои им се измислят съдби, така че да се свършат по някакъв начин. И когато човек пише, той не може всички да се съберем и всеки да казва репликите на собствения си герой. Вече работим по този начин, че всеки от нас пише пасаж от книгата. Прототипите ги черпим около нас, около хората, които не се обикалят, от нашите впечатления в училище, от самите нас ги взимаме и ги влагаме в книгата. Трудно е да се сбогуваш с истински пазител малко след като си го открил. Скъпа дивна, пазителят е просто човек, който се опитва да живее правилно, обикновен човек, който греши и се съмнява, като всички останали, като всяко нещо, което дава добри плодове. Вярата изисква дисциплина, но движещата сила е любовта. Не можеш да помогнеш на някого, ако не го обичаш, а няма как да го обичаш, ако не обичаш себе си. Всъщност аз имам в една книга имам един второстепенен герой, който се базира на един прякор, който ми го измислиха преди в училище. Казва се Тунтори, който също се занимава с техника. Световете ги измислят те. Когато се създава свят на една история, те измислят света. Аз само следя за логиката на нещата, защото ако аз ги поведа, то вече ще е мое творчество, няма да е тяхно. Света го съставят те, героите ги съставят те, вече аз и редакторите следим за логиката. Дали този свят е логичен, дали би могло да стане така. За да бъде историята все пак четивна, да не е някаква глупост или нещо супер отнесене. И това ще свърши работа. Орил се разсмя, но смехът му не звучеше като подигравка. Но първо може просто да престанете да се състезавате помежду си. Ако приемете, че работите в екип и всеки от вас зависи от другия, може би ще успеете да станете истински приятели. Когато сте в беда, е много важно да имате до себе си приятел. Не забравяйте също, че и вие сте виждали това място по друг начин. На някои хора им трябва повече време, за да приемат истината. Ето това е. Защо е толкова различно да имаме земята? Дъжд се вано. Сега вече нямам по-опорна точка. Тук има нещо. Това кръг е някакъв, бе. Това е някакъв кръг, бе. Какво е това? Тук има едно... Това е някакво ехо има тук, копе. Има силен разрив между деца и възрастни. Не става въпрос само за техните родители. Някои от тях се разбират много добре с родителите си, но просто учители, общество, огромен разрив има, цяла пропаст между деца и възрастни. Дори една от последните критики към нашата книга, последната, беше, че децата преобладават и че няма изразено мнението на възрастните. То това е тяхната гледна точка всъщност, защото децата и възрастните живеят отделно. Те са два различни свята вече. И точно за това така се получава в творчеството на младите хора, защото те така го усещат. Тези деца, които идват и се записват в такава формация, са деца, в чието семейства се чете, които се занимават с такива неща. Ето, те ходят на балет, на пияно, на рисуване. Те не се спират. Ако не дойдат при мен, сигурно ще отидат някъде другаде. Единственото, в което надрастват връстниците си, е, че те мислят повече, защото за писането се иска мислене. Нали, се иска и страдване на този образ до някаква степен. Но ако някой преживее някакво страдание, да речем, и намери отдушник в писането, това пак е един начин да се избави от него, защото те по този начин пък се
изливат болките, проблемите, защото в училище в момента е много по-трудно, отколкото по мое време. Вие ще кажете магия. Тя думата е текила, ама вие ще кажете магия. Става ли? Айде. Сипни ми винци да пия, девойко. Чист късмет е, че ти си тук и че даваш възможност на децата да развият някакъв... Чист късмет е, че просто така се е случило да работя това нещо, защото може би аз нямаше да работя това, ако не бях намерила тези деца. Така се случи, че попаднах на тях, ние се привързахме, ето с тях вече 6-та година работим това като семейство. Всеки ден, заедно, и по няколко часа, те даже половината време прекарат в училище, другата половина при мен, те вкъщи не стоят толкова. И това е много е приятно, защото аз се чувствам на техните години от време на време. Какво е това?